Продължаваме този специално протест за оставката на вицепремиера, за обидата, която ни, как да кажа, публично просто пред всички. И не само, че я продължи, а в дообясненията си стана още по-груб. Не знам дали някой го подсети, че така не трябва да се говори. Бих простила на един човек, който, да кажем, строител и нарече хората с увреждания инвалиди, ненормални, но на един вицепремиер, който отговаря за това, това е непростимо. Не на извиненията му, първо защото бяха фалшиви, под натиск. Не сме съгласни с половинчатото решение на господин премиера с това, че е променил ресора му. За нас такъв човек не бива да бъде определящ политиката на републиката. Това е обида за цялата нация. Това е човек с морал, който не бива да стои там. Ние сме същите майки, които стоим на протест за реформата, която искаме в социалните политики. Самите ние си се организираме. Знам, че се тиражира страшно много по медиите, прикачиха ни към кой ли не. Лично аз имам снимка и с премиера Бойко Борисов и с същата тениска от работните групи с него. Това означава ли, че той ни организира? Има хора от всякакви партии. Ние дори не ги... Аз лично не ги познавам, някои от тях. Да, нали, може би хората, които са по-активни в политиката, разпознават някои лица и затова смятат, че те ни организират. Ако ни организираше някой, най-малкото щяхме да имаме си ясна техника и сигурно поне по-свестни плакати. Ние правим всичко сами. Току-що се бяхме събрали и се чудахме как да продължим, защото е много студено. Така че просто ние разчитаме на подкрепата на хората и се надяваме, че повече хора ще се почувстват обидени и сме озадачени от толкова малко хора, които идват. Виждате, има млади семейства с малки деца, а в същото време хора подминават на средна работоспособна възраст. И просто не знаем защо. С протестите продължаваме за искане на оставка на Валери Симеонов. И всъщност ние сме си входирали официално искането. Това е то. Оставка от поста на вицепремиер и всъщност да не участва изобщо в управлението на страната. Това настояваме ние, защото такива хора нямат място в управлението на страната. Ако оглави Националния съвет за интеграция на хората с увреждания? Искрено се надяваме, че това няма да се случи, защото до влизането на закона в сила има доста време. Ние за сега до края на месеца поне сме обявили, че ще сме тук. До тогава би трябвало да има развитие. А винаги има начин, понеже закона не се пише за хората, които оглавяват постовете, а за самите постове, длъжности, които да изпълняват функциите, винаги има възможност да бъде сменен, ако това се случи. Няколко майки сме, които с това се занимаваме. Междувременно си ходим и по групи, по комисии. Вече минаха вчера и днес двете комисии в шесте комисии по двата закона в Народното събрание. Утре предстои да бъдат внесени. И всъщност всички тези циркове са така се правят, за да се отклони вниманието от реформите, които искаме и от темата на деня. В България има живот, но е лошо, защото само ние тук знаем това. А всички, които са вкъщи и чакат нещо да се промени, гледайки предавания, които промиват така или иначе промитите и мозъци, няма как да се получи. Много ви благодаря на всички, които сте тука и приоритета ви е такъв да намерите живота в България, а не да избягате и да бъдете егоисти и да търсите единствено и само собственото си удовлетворение. Защото аз знам, че тук има живот и ще го търся и ще съм всеки ден тук, докато тези хора ето там не разберат, че има живот тук. Бях написала нещо, но реших, че няма да го изчитам цялото. Но само това ще кажа. Търсете живота тук, а не този зад граница.